Готова е наредбата, с която се регламентира тестването на водачи за алкохол и наркотици. Законовите промени са в процес на съгласуване с Правосъдното и Здравното министерство. Това съобщи главният секретар на МВР Младен Маринов по повод изискваните от премиера Бойко Борисов спешни мерки за справяне с войната по пътищата. С влизането в сила на наредбата ще бъдат и вече са доставени съответните технически средства, с които ще се извършват тези проби. Така че надявам се да наистина да има бърз ефект и от последните дни имаме доста резултати и заловени водачи, които карат след употреба на алкохол. Но за да има ефект, така трябва и с помощта на медиите основно да се правят разяснителни кампании, на хората да се показва колкото и да е неприятно, до какво води неразумното поведение на пътя. Увеличен е броят на пътните полицаи, които работят на терен. И по разпореждане на премиера, във всички случаи, когато има национални празници, когато има повод за събирания, естествено тогава има повод и за употреба на алкохол и шофиране след нетрезво състояние, целият ресурс на пътна полиция и част от този на охранител, на който има правомощие да работи по закона за движение по пътища, ще бъде на улицата и контрола ще бъде на 100% ниво. За по-голяма безопасност при движението областните дирекции на МВР съвместно с общините по места ще работят за подобряване на инфраструктурата. За целта ще бъде разчистена растителността край пътищата, за да има по-добра видимост към пътните знаци.